Горещо ще бъде и днес. Скот жълто в много области на Западна и Централна България за максимални температури около и над 35 градуса. И днес ни очакват много слънчеви часове, но все пак ще се развиват и купести облаци. Не е изключено да превали и прегърми. Температурите след обед ще бъдат между 32 и 37 градуса. Ще духа предимно слаб източен вятър. Утре и през новата седмица отново ще стане много горещо. Ще преобладава слънчево време.